Давай. Здравейте, казвам се Марина Емова и днес снимаме картография номер 5 на Варна Гол Модел. Великия Ерек. О, 20 кг. 35 кг. Когато кажеш, почвам. Чакай, само момче се оправи. Готова? 3, 2, 1, дай! Имаш 20 секунди, спокойно. Брат. 15 секунди имаш още. 10. 3, 2, 1, дай! Yeah. 15 секунди имаш. Три, две, едно, дай! Оп, чакай. Ай,
Ajde posledno, Marija! 9. Daj! 20 sekundi! 20 sekundi! Možeš, daj! Deset. Gaz, gaz, gaz. Tri, dve, jedno. Bravo.